Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Ще отговорим на част от тях от новото студио на нашия приятел, фотограф, колега Любо Асенов, дългогодишен партньор наш в отразяването на Формула 1. Започвам с въпрос на Марио Развигоров, който се интересува от малко повече подробности относно пода на Red Bull и неговия дизайн, за който имам вече много медийни публикации. Аз мисля, че по време на уикенда в Джеда направих един материал за сайта, свързан точно с пода на Red Bull, за който наистина се говори, че в най-голяма степен допринася за успеха на биковете през тази година. Просто конфигурацията на пода е така създадена, че да дава в най-голяма степен сили на притискане при минимално челно съпротивление. В Формула 1 има няколко много важни зависимости и една от тях е свързана с това, че от пода и от елементите, които не се виждат отвън на автомобила, можете да създадете много по-голямо количество притискане с по-малки загуби на челно съпротивление. Става дума за съотношение 3 към 1 или с други думи казано, значи може да създадете примерно 1 тон. 1000 кг притискане от оформянето на каналите в пода, като загубите 10 км в час на правата. Същото усилие може да създадете, примерно с промени в корпуса на автомобила, крилата и всичко останало, но ще загубите 30 км в час на правата. Така че при Red Bull наистина всички експерти са на мнение, че в огромна степен превъзходството им се дължи именно на това оформяне на каналите на вентури, направено от Адриан Ньюи, оформянето на дифузиора, което осигурява изключително добро притискане при ниско челно съпротивление. Това е така наречената аеродинамична ефективност. Усилието, което създава автомобила върху пистата, е достатъчно, за да работи добре колата с гумите. Разбира се, в цялото уравнение се включва една добра работа на окачването, една добра работа на задвижващата система. Всичко това са компоненти, които събрани заедно дават добри резултат, но се смята наистина, че в огромна степен превъзходството на Red Bull в момента се дължи на добре структурирания, добре измисления и работещ по правилния начин под плюс всички други компоненти около него. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.